Heitir Asamot, Asam var vendet. Ott tingemus baby dve petnesta. И в момента снимам епизод 1 в Майнкрафт. Тъй иначе си направя поредица, както би казал Християн Докски. Коментирайте, харесвайте, оценявайте и се абонирайте за мен и моите приятели в канала. Деца скапахме. Абе, не се скапахме, беше лесно да направим тъпия канал. Не тъп. Беше лесно да направим канала. И в момента съм сам. И си говоря, ще помислите за луд. Shut the fuck! На бащи на другите ни млъгва така. Добре. О май гад. Започвам и. Къде ли спана? Ей. О, лаги като епично. Е, вижте го какво хубаво бе. Местенцето е перфект за къща. Се някъде тук. Чухте нещо това от нашите? Имат гости тук са. Омага! Как ми пада в апасато! Хрумна ми нещо. Не, базикам се. Ще си напрасвам. Се направя крафтинг тук. Добре. Тук някой ден. Абе, нищо. Аз за сега ще си направя брадва. Say go like me. Трябваше да пусна някаква песен за вас, зрителите. Правим супер готиното с този лак.
нещо. Байо му е като от представеното. Почти. Гадост. Добре, това е. Добре. Скоро може да имам такова за нов текстчер, пак ако разбера как. Ломе. Higher. Opa. Sai, no. Ever be a novice. Маса тъпа крава. Добре. Време. Фак. Защо няма да звук? Добре, бе. Като ми взима демидж, трябва да издадам. Така, започвам и къщата. О, мага, тоя клип стана... О, мага, клип стана 9 минути. Имаме време да се уредим, о, мага.
Това е странно. Минаха 9 минути. Както знаете, аз ще се измъкна от ситуацията със ситуация. Вижте какво става. Say whoa, whoa. No, no. Love me, be sick, like me. I know you may be време да приключим с правенето на тази къща. О, мага! Така. Клипа стана 12 минути и... А, добре. А. What the... Redstone torch? What the hell? Oh my god, колко лаги. И това бе за този... И така завършвам нашия първи епизод. Комитетът и... А че аз се видим следващия.